Здравейте хора, това съм аз Хетфел. Следващото му. Да, просто не чаках, обаче. Просто... Да, бъгва съм. Малко се бъгва. Това е сървър. Просто не съм сам. Сам че нека се оправя. Просто не бъга. Еми, ще стане така, че в момента ще играем по този начин. Ще почнеш да правим така, ще знаем кое на кое е. Да, сега ще покажа всичко в този сървър. Ще само и някаква команда пък. Така има. Така. Да. Както виждате в момента се пъснах. Че малко аз нямам скин. Що нямам скин? Много хора. Къде изкупаем и тук. Да, са. Много се извинявам, обаче почвам да снимам със също копче. Да гласуй. Да. Тук. Моля го покажа сега. Ще взимам рафтовете. Ако не искам да ги взема. Взех. Това са това са едни кирки. Това е American 365. Абреги. Тук всичко е хикс на тази. Тук има стринги, такива, не ми кажа и това. Никак за това. Така. Тя малко... Не добре, ама хайде. Да не говорим за шах. Нали? Но се знам, че говоря чехо, обаче така става. Как се виждате, имам голден епоки. А после ще го запробвам. Там вилич, нека погледнем на мапа. Да, нощ. Каква е та котка? Каква е та котка? Друго. Уй, това. Нека отидем към нея да я видим. Да, сървъра е. Не сървъра. Аз съм с написано, нали, оттам. Ще уча да написва, защото съм сам. Таба ми не бачка. Между другото. Трябва да се сменям клавиатурата. Не клавиатурата на целия комп, защото таба ми покаже. Искам да покажа какъв... Искам да питам дали може да бързо да пишете сега. Да. Така нека отидем към хостела.
Не. Аре бе, то никак към Остром, към кулата не, да, защото и се започва. Мен да знаете къде се започва от най-отгоре. Ако горе има хубави неща, значи надолу ще има зле. Надолу няма са хубави. Две легендарки. Спалния от Чокобо. Гиабол. Скуте. Гиабол. Ани. Не скутето. Мералди. Какъв е това, бе? Хиляда. Ръбби. Open some table doors, special teleport attack until day 16. Да вършим на геймон. Аз знам на геймон, защото съм почти съм на просто сървър. И да се изпакал. Андамет. Гишо. Това е Гишо. Magic Essence. Да, стигам ги за мамото обаче. Много викат. Много. Ще моля да не се чуе нещо. Се чуе лоша работа. Да, в момента се обучавам това, защото наистина много взимат да викате. Горе-долу мога да го замъгля малко човек. Не, така замъгля, заруша. Интересува ма само да се го правя в тази кола. И да, мисля, че трябва да се чувам лек пак. Мисля, че трябва да се чувам. Своята ли трябва да си ми какво. Ха, ей къде. Не знам, че много не говорих, обаче тук се чуих какво става. Омага, отресках тия врати в нас. Не мога да ги търпя. Само тряска вратите и само да ме крашне. Да не ми крашне. Да, ако се чуете откъде има толкова много врати, ама аз май имам много. Аз съм обрал почти всичките интерпарометрия. Интерпарометрия. Защото аз съм обрал почти всички диаманти на сървъра. Enchanted book. Мага. Мучета ви. О, и тя си ги взема, си ги енчантна. Спра си ги взема. Вас, трябва да се връща. Яба! Олеле, голям кръщене. Голям кръщене, голямо чорпада тук. Много се извинявам за което. Чуя ли са нещо, много се извинявам. Да, ще кажа. Какво мишката ли ме буква е? Много нахал. Мага. Ще моля нищо да не се чува, хора. Ами, ще изпорним кой това ще е. Защото той не знам какво. Не. Не знам какво още да я показвам. Има още едно нещо. Има. Сетих се. Добре, готово е експорната. Сега искам да ви покажа едно нещо. Така. Тук имам неща. Мага. Вижте диаманти. Супер битбека. Тук има някакви си неща. Така. Искам да ви покажа и този лот. Аз съм си го правил на креативето. На креативето. О, ей, това е. Това не е правен на креатив. Blast Protection, Feather Falling 4. Това има Feather Falling, да, 5. Мечовете са много хубави.
Това всичко е. Ей, това е първия Хикс. 3 легендарки, така да си ги нагласил. Добре, единя. Така. Май беше или така. Да. Така е. Това е последния скръче. Какво това не е? Искам да ви покажа това. Какво има. Значи първият е Warp Bolt. Това е Warp Enchant. Това е Warp Bolt. Тя май е експлорната вече. Няма много такива, нали, ларпове, това са всичките. Това тук е сервер за оцеляване, не за ларпове. Това тук не е Ironcraft в Minecraft. iHix. Както знаете. Тук е Warp Enchant. Искам пред вас да чекнах се една. Fortune тройка. Fortune тройка е всъщност така и кирката остава. Добре, хора, чакайте. Така малко вече. Това не съм ги писал между другото, аз мисля, че тук е объркнато. Объркано на War Village, съм отворен. Аз не съм него име. Чай. Ей, това пред нас е тук отвътре Enchant Table. Картата е ига... Тук вътре Enchanting Table. Тук е Villager, нали? War и XP остана. Да. Това е War XP, надясно написано. Ужасно мизерния XP, там се вижда кола. Нека видим какво честовете. Да прочитавам. Някой е влизал в сервера и ги е обрал, ама. Прочетете това. Това са честове за даване на подаръци на бедните хора. Между сервера е BG. Projectile Protection, Garden Enchant. Аз съм си го енчантвал, а не на кръчева ми. Да бе, кръчете. Сега ми паднал един бос от два боса, ще разкажа, това падна от един. Там падна от един бос. Две индучета. И добре хора, това беше клипа, абонирайте се, дайте положителен вод, харесайте моята фейсбук страница и довиждане.